Здравейте, казвам се Станилина и в това видео ще ви разкажа с какво технологиите направиха живота ми по-добър. Когато погледнем назад и виждаме колко много усилия и време е коствало на една жена да извърши своите всекидневни дейности. В днешно време технологиите идват на помощ, за да ни спестят всичко това. Например, когато ми се налага да излизам, а видя, че параната е пълна, мога да използвам функцията Stay Fresh, която ми гарантира, че прането ще остане свежо дори след няколко часа. Друга моя любима функция е таймерът на фурната. Тя ми гарантира, че ястието ще бъде готово дори когато се върна вкъщи. Също така, за да не прекъсвам своето любимо занимание, това, което мога да направя, е да използвам приложението на телефона си и само с няколко клика да включа прахосмукачката робот, която ще изчисти вкъщи вместо мен. Като студентка по финанси, инвестиции и финтех, аз живо се интересувам от движението на фондовата борса. Технологиите ми дават възможността аз да участвам на пазара на акции, докато пия своето кафе от дома. Когато племенницата ми идва да пренощува при мен, с помощта на технологиите аз мога да гарантирам нейното безпроблемно заспиване, така че нея да ни е страх. Например, чрез приложението мога да включвам и изключвам Wi-Fi лампата, да нагласям в любимите й цветове или да настроя на бяла светлина, ако имам да я прочета, например, приказка при нея. Също така мога да използвам настройката Schedule, която ми позволява да настройвам лампата да се самоизключва в определено време, когато знам, че тя ще е заспала. Това бяха само част от примерите, с които технологиите са навлезли в моят живот и го правят определено по-лесен. Както всяко нещо, те имат своите положителни и отрицателни страни, но е безспорен фактът, че технологиите движат развитието на човечеството напред.